Колеги, добър ден! Добре дошли на пресконференцията на старши треньор на Ботев Пловдив Велислав Вуцов преди двобоя от четвъртия кръг в А група срещу Литекс, който, както знаете, беше изместен с ден по-рано. Ще се играе в събота от 18 часа тук на базата в Коматево. Давам думата на господин Вуцов да сподели как върви подготовката на отбора, дали има някакви проблеми преди матча с Литекс, след което и вие ще имате за въпроси. Господин Вуцов, заповядайте. Здравейте от мене. Няколко думи за нещата, които се случиха от последния матч насам. При всяко положение победата над един от добър отбор като Черно море, с добър треньор като Сашо Станков, при всяко положение аз смятам, че не изиграхме един добър матч. И самочувствието на момчетата и така настроението при всяко положение при повдигнато, защото те сами видяха, усетиха и разбраха, че са играли далеч по-добре от това, което играха в предните матчове. И аз началото ви казах, че за качеството на играта няма да говоря, докато не видя, че отбора почва да играе по някакъв начин, който на мене ми допада. Определено матча с Черно море ми допадна като качество. Има сигурно много неща за чистене, за изглаждане, за подобряване, за промяна и така нататък, но при всяко положение изобилието от хъс, от енергия, от желание ни дава основание да сме по-спокойни и да сме по-уверени. Точките, които натрупаха, още повече ни дават спокойствие и самочувствие. От тук нататък сме длъжни да играем вече определено с по-голямо самочувствие, с по-голяма увереност и да търсим по-добри резултати за напред. До сега резултатите ни в първенството са добри, трябва да искаме да ги продължим. Нормална седмица като работна седмица. Постарахме се да поработим на малко по-високи от обичайните обороти за мачов цикъл, предвид на това, че виждахме, че имаме някакви проблеми с функционалната подготовка и миналата и тази седмица с риск да изглеждаме в тия два мача малко по-тежки, понаблегнахме на някои физически неща. Аз мисля обаче, че миналия матч, който измина, видимо отбора беше далеч по-добре физически. От това, което се опасяхме, обратното се вместо минус се превърна в плюс. Надявам се и тази седмица да е така. И предвид на това, че другата седмица има и междинен матч за нас с средата за Суперкупата, другата седмица ще изглежда далеч по-лека за тренировъчен цикъл за всичките. Наблегнахме на тия неща, което аз съм доволен. Стараха се, трудиха се всичките играчи на абсолютно професионално ниво. Даже имаше моменти, където някои от по-опитните, те малко се обиждат, като им кажат, че са по-стари, те са един-двама. Исках да ги облегча, да ги пусна настрани, да отидат малко да си починат. Те категорично отказаха и работеха с цялата група. Радвам се за това, че в отбора има настроение, за това, че има хъс за работа, което е една перспектива за добри неща. Привлякахме Алекс Колес и Лъчо Балтанов, са картотекирани. Ще бъдат в групата за този матч. Дали ще почнат, дали ще влязат, това ще решаваме в хода на самия матч, преди матч и самия матч, но те са готови. Видимо и двамата от това, което видях като работа, са готови, водили са пълноценни цикъли на подготовка и са готови за игра. Дали ще избързаме да ги пуснем, дали ще ги вкараме постепенно, с колегите ще го решиме в събота преди матча. Две момчета има на проби от чужбина, те са до събота тук, така са им билетите направени. За тях ще преценяваме след като свърши. Сега имам вече някакво сформирано мнение, но не искам да кажа нищо, докато не свършат тренировките им до събота. Друго какво да кажа, според мен най-хубавото и най-радостното събитие през седмицата е декларацията на нашия собственик и това, че връзката собственик-клуб, привърженици е на повече от супер ниво и при всяко положение аз лично съм много обнадежден и щастлив от това, което видях и което чух през седмицата.
Надявам се, че то вдъхва увереност и самочувствие и на отбора, и на всички, които обичат Ботев. Това е най-хубавото. Най-лошото, което дойде като сюрприз оня ден, беше глобата, която получихме за матча с Черно море. Значи не се ангажирам да изкажа мнението на клуба. Има си хора, които трябва да го кажат, но аз лично моето мнение е, че е изключително несправедлива и несериозна глоба, защото първо като размер е ужасно голяма. Като гледам санкциите за фърлена бутилка, ударен играч на терена 1000 лева глоба, това, че имало примерно 5 или 6 човека повече или 10 човека, ако ги е имало, защото ако някой беше преброил хората и да каже да, има право по списък примерно 30, па вие сте били 50, такова нещо няма. Второто нещо, което знам, че първият доклад, който е написан, такова нещо не е отбелязано. Има втори доклад в последствие. По чие давление, по какъв начин, не знам. Другото нещо, ако делегата беше споменал, споделил на някой, който иде, даже и на мен да ми беше казал, абе има повече хора или нещо от този род, ние сигурно щехме да реагираме и да направим така, че да има толкова колкото трябва. И толкова е така, утре по-добре да пуснем хората с билети, ако ще ни наказат 5000 лева, да си вземе билетите поне и да си платиме глобата. Защото за 2-3 души, 10 души да не губяват 5000 лева, да не казвам друго, но най-малкото е несериозно. Затова казвам, че хубавото нещо е връзката собствени клуб, която се получи. Глобата, когато се знае, че ние не сме скрили, че клуба има някакво напрежение като финансиране, без да е в колапс, но при всяко положение има редуциране на бюджета, да се почва от втори, трети кръг с такива санкции, аз лично не го приемам. Пак казвам, сигурно си има там в дисциплинарния правилник някакви точки и глоби, но който го е правил този дисциплинарен правилник, другия път да го прегледа, ако наистина се работи по правилника, защото пак казвам, аз гледах мача Бероя и Литекс няколко пъти, по причината, че играем с Литекс, и видях бутилка, която удари играч в гърба. Нищо лично срещу който и да е, но за такава санкция, що може да е санкцията 1000 лева? А че имало 3 души на стадиона повече са чоплили семки и глобата да е 5000 лева, аз лично не го разбирам този правилник, или поне, пак казвам, не ангажирам клуба, мое мнение изказвам, с риск да стана пак лошия, кривия, пак много да ме санкционират, почвам да си мисля дали не е нещо спрямо някой в нашия клуб и най-много се притеснявам да не е някой да си мисли срещу мене нещо да има. Така, може и да съмнителен, но де да знам. Почвам да си го мисля. Вие, ако имате въпроси? Няма право за обжалване. Правилника е написано, тази го опитах вчера хората, които се занимават. Значи идеята беше да се обжалва, но няма такава точка пред кой и как да се обжалва така глоба. Това, което знам. Ако имаше възможност, със сигурност, или ако има възможност, със сигурност ще бъде обжалван, защото ние самите, аз видях така настроението в целия клуб в администрацията стана доста минорно предвид на това, което излезе като санкция. Не е нормална работа. Господин Вучев, доколко е важен резултат срещу Литекс за матч с Суперкупата и това как отбора ще влезе? В никой случай не смятам, че Суперкупата е по-важна от матча с Литекс. Значи Суперкупата е една. Аз мисля, че Суперкупата е важно нещо, но ако някой сега тук от вас питам преди 3 години кой е взел Суперкупата, сигурно 30% няма да ми отговорите. Но ако ние спечелиме матча с Литекс и дай Боже да направим още така една добра серия и влеземе в шестицата, предполагам, че при всяко положение, което е голямата цел, ще е доста по-добро за всички. Не подценявам Суперкупата, да се разбереме. Но в никой случай не мога да кажа, че средашния матч е по-важен от съботния. Аз на играчите едно им казах и им го повтарям всеки ден. Няма най-важен матч. Всеки като каже днеска той е най-важен. Що? Другия по-малко важен ли? Всеки матч е еднакво важен и всеки най-важният матч предстои другата среща. Като победиш или като загубиш, другия матч или те връща в самочувствието, или ти помага още, или те заробва, не знам. Най-важният матч е следващия, който предстои. Така ги преценяваме нещата. Дарика. Господин Гуцов, как стои въпросът с чужденците към днешна дата? Тази връзка не се ли притеснявате, че трансферния прозорец затваря, ако бъдете напуснати от 4 титуляри, нямате да имат време да делегирате? Да ви кажа, вече не се притеснявам. Притеснявах се преди 10 дена. Привличането на новите играчи, които идват, са добри футболисти. Значи, видяхте, че Пламен Николов се включи на
спринт, както е казано, в много добър вариант. Видяхте, че Росен Колев се включи на спринт в добър вариант. Видяхте, че Дрянов, макар и за малко, за 10-15 минути, с дейно участие за победния гол. Обнадежден съм от това, което виждам като качества на Алекс Колев. Аз ги знаех, но това, което виждам като физика, като желание, като амбиция и като качества, много добри. Лъчо Балтанов го познавам и съм сигурен, че е добър. Закъсваме с централните защитници. Ясно е, че след продажбата на Лукин, единственото нещо, което трябва задължително по най-бързия начин да направим, по проста причина, че Пламен Николов и Росен Колев са единствените опитни играчи, които са готови като централни защитници. Терзиев и Айтов евентуално могат да помагат. Имаме и някаква опция Гамаков да се върне като централен защитник, защото той това е играл през последната година в Черноморец, но при всяко положение искам да вземе един опитен играч в задни позиции. Всичко друго, каквото изпадне, в смисъл, нямаме зор. Ако дойде нещо добро, ако се покаже нещо добро, зор нямаме. Аз лично от това, което виждам, присъствието на Чунчуков, на Алекс Колев, две момчета на по 20 години, едно младо момче в дублиращия отбор, което започна днеска вече да се готви с нас, сигурно по настояване на Георги Чиликов, още скоро ще го качиме да бъде изцяло в първи отбор, пак на дублиращия отбор на 18-19 години. Това си говорихме, че Ботев Поев най-малкото едно нещо, за нападател добър не трябва да се говори поне 5 години. Добри нападатели имаме. В средата на терена може би един такъв от нашия тип, който искаме малко по-бърз и малко по-висок полузащитник, ако изпадне, ако намериме. Имаме нужда, няма спор, че имаме нужда и ще направим така, че се подсилиме с още 2-3 играчи. Но пак казвам, зор нямаме. Зор имаме единствено за централен защитник, другото е на фона на това, което се случи. За чужденците нашите, какво да ви кажа? Видяхте, Лукин е продаден. Аз мисля, че Хамза, както и да си говориме, добър скъп футболист, трудно ще го задържиме. Видяхте, че е качествен играч. Оферти има, но не са задоволителни за клуба в този момент, за да мога да кажем, че чета всеки ден какви ли не импровизации, без да ми се обиждате, дали сте вие тук, дали някой друг ги пише, не знам. Днеска прочетох, сега преди да влеза в един вестник, Боби Галчев отказал на Ботев Поев. Ама кой го е канил Ботев Поев? Ако някой от вас го е канил, аз не съм го канил и не е споменавано това име. На кой отказал, не знам. Ако го е канил домакина на ЦСКА, примерно, или някой друг, не знам. Значи, за да откажеш, трябва да те поканят. И така, като за кое е написано, нямам реклама или какво, нямам нищо лично срещу момчето. Но не е става въпрос. Всеки ден импровизации, каквито щете, но казвам, Хамза, мисля, че е повече сферата на фантазията да мислим, че го задържиме. За Вандер има една оферта, която не е добра все пак. Очакваме днес от друг клуб сериозна оферта. Ако дойде сериозна оферта, която да го задоволява него и да задоволява клуба, окей, няма да го спираме. По проста причина, казвам го като пример го казвам, без да ги споменавам точните цифри. Ако примерно нашия таван на заплата е 5 единици, Вандер взима 3 пъти над тия 5 единици, значи 15. Примерно го казвам. Аз не го казвам да не помисля сега да кажете някой 5000 евро, 15 000 евро да има импровизации. 3 пъти повече от това, което е нашия таван. Трудно може да се срещнем. Ако се срещнем, той дава индикации, че може да се срещнем. Но знам, че от тази оферта, която евентуално днеска трябва да дойде, му се дава, примерно ако е 5 на 15, му се дава 20. Малко повече от това, което ние реално сме му дали. Ако тази оферта е реална за него и той пожелае, нямаме основание да го спреме и нямаме основание да натискаме, да го караме по някакъв насилствен начин да остане. Ако не, той си остава при нас. Аз съм най-обнадежден и така, най-мисля, че се разбереме с Сирчак. Днеска ще имам утре с него един разговор, който мисля, че се разбереме. Видяхте, че той е един много ценен футболист за нашия отбор. Присъствието му в предния матч коренно промени действията на целия отбор. Не само, че отбеляза гол и подаде за втория, сигурността, стабилността, този играч му седа изявите цяла година. И мисля, че ако в Ботев Поев може да се казва така някакви добри думи за чужденците, Лукин, Иршак, Хамза, това са играчите и Доре, които мисля, че си заслужили парите, които бяха. Другите, при всяко положение на фона на парите, които получаваха, по една или друга причина бяха повече длъжници, отколкото реалисти.
Извинявам се. И той е тук, и той също искам да остане. Аз лично искам да остане. Зависи от това дали се разбереме за финансите. Далече са ни допирните точки. А видяха ли очите на Дворе и как стоят нещата с него? Не знам неща, ама не искам да ги казвам. Нека да ви кажат от канцеларията. Не съм му виждал очите, истината. Знам, че там нещата от негова гледна точка не са по добрия начин. Той е бил на някакъв матч, но вече трябваше да е тук. Не си е пуснал документите за виза, няма го. Пуснате за наказание в УЕФА и така нататък. Аз ви казах отдавна, това, което го знам по мои си пътища, че този, онзи, втори, трети, пети, около тия добри футболисти се навъртат една плеяда такива, аз им викам хиени, менажери. Те са си прави за себе си, но ги предлагат като свободни агенти и смятат, че някой ще ги пусне тук, така утре няма да им се плати и си заминат. Такова нещо няма. На всичките футболисти е предвидени, при нас има срок за плащане. Срок е, мисля, че другата седмица за плащане на заплатите. Така е направено, че всичките си получат заплатите, така че до тук всичко е платено. Аз затова миналия път ви казах, че съм страшно обиден на Лукин. Не може да ти е платено до 10 август всичко, да има матч там на 1, 2, 3, какво беше матча с Черно море, дали беше на 30 и той да ми обяснява, че главата на му била тук, че не мога да играе, това не е професионално за мене. Когато ти е платено, играеш, като не ти е платено, освен него всички други играчи, казвам, които са тук, работят абсолютно сериозно, професионално и да, сигурно са разконцентрирани. Сигурно имат някакъв такъв момент на емоция дали да останат или не, но не може да се оплачим от техното старание, от техната работа. В никакъв вариант. С нищо не са навредили. Просто несигурността от това дали са тук или не вкарва явно малко и несигурност с другите. Това беше напрежението в съблеканата до този момент. Твърда, че обстановката тази седмица е поне с 50% по-добра от предната седмица. Поне с 50%. Или ако има нещо, то вече предната седмица беше още по-зле. Твърда, че ако има нещо, вече то е с такива съвсем малки остатъци. Мисля, че до другата седмица всичко ще е ясно. За тази самотлъчка, добре, какво наказание го заплашваме това? Честна дума не знам. Знам, че има пуснато от нашата канцелария. Комитко знае. Имаше някаква информация? Има пуснато. Закъснява във времето, в което трябваше да се превере добре. Така че... Трябваше във вторник да си даде и днес да закъснява при всичко. Не знам кога. Честна дума, не знам. Не е говорено. Беше а пристигнато което от качихте от Дубова горе? Валентин Томов. Капитана, да. Тренера. Защитник Халов. Полузащитник. Полузащитник? Марица. Но един нападател има, който, как се казва, Наско Милев. Точно така Милев. Значи, вярвам на Георги, който е играл централен нападател. Чиликов, който го гледа тук доста време и вижда в това момче, вижда голямо бъдеще. Вярвам му и смятам, че с работа тези млади момчета има хляб. Марица. Да разбираме, че Хамза е в групата за матч. Абсолютно. Всички са в групата. Как с него, ако все още имате яснота, разбира се, дали ще започне популярен, пак ще го включите. Приказки. С приказки. Предния матч говорихме с него дълго време, говорихме приказки, кое е по-доброто за него. Предния матч се знаеше, че има хора, които ще дойдат да го гледат. За да продадеш някой, трябва да му покажеш най-доброто, да го скараш на пазара. Отгоре винаги, не знаете, слагат най-лъскавите и най-измитите домати, малките ги бутат отдолу. С него говорихме, че ако той започне титуляр, след като миналата седмица имаше 2 пъти тренировки пропуснати заради болки в кръста с инжекции и може да е така, че 34 градусната жега да го съсипе за 20-30 минути и да свърши курса и да не покаже нищо и да не е полезен. Аз знаех защитата на Черно море във варианта, който е, че в хода на матча 60-70 минута има проблем с функционалните си възможности и го убедихме и той се убеди и както видяхте влезе на супер ниво, говорихме да играе точно 30-40 минути накрая, че това са му възможностите в момента и той се справи по най-добрия начин и мисля, че този ход успя. Сега ще имаме пак при всяко положение разговор да видим. Той има желание да тренира. Тази седмица 3 или 4 пъти го гледам, остава допълнително след тренировка да понаправя нещо. Но при всяко положение нито игровата му форма, нито функционалната му форма отговаря на неговите възможности. Далече от истината.
си говорим какво му е състоянието, не че се съобразяваме с него, но ще се съобразиме с това, кое е най-полезното за отбора, защото, примерно, вчера за онзи матч беше големия спор, или ако почне той да не почне Чунчуков, да почне той Иван Цветков напред. Аз бях убеден, че играта на Чунчуков е много добра и неговата сила и бързина могат да ни помогнат 90 минути, както се и случи. Сега пак ще обмисляме, не знам, ще видим на место. Ти си с нощ 2 милиона, над 2 милиона заработиха, няма ли да бъдат днес къде? Да заповядат. Хамза е добър футболист. Истината хора да разберете. Хамза е добър футболист и се заслужава цената. То е една инвестиция, която аз мисля, че каквото и да става, като няма за него оферта, ако няма оферта за него до нова година, даже каквото и ще да се прави, той трябва да остане и да се търси начина да играе, да дига форма, да вкарва голове и на следващия трансферен прозорец да се продаде. Аз мисля, че голямата грешка е това, че той е закъснял с подготовката, не е играл контроли и сега тръгнеш да го продаваш, той за парите, които искаме ние, които той струва, той не може да го покаже. Той играше в Южна Корея, когато Ботев вече три. Не знам какво е правил. Факт е, че той не беше... Мачове за национален бъд. На кой? На Тунис? Да. С Южна Корея играха. Не знам какво е играл. Видимо не е добре. Видимо не е в добрия вариант. До 30 август обаче, докато се затварят трансферните прозорци, време има, така че той е такъв вариант, че ако има добър вариант за него и на 29-ти да стане, ние няма да го спреме. Когато става въпрос за сериозни пари, за сериозна инвестиция, значи той определено е най-сериозната инвестиция като цена. Той не случайно е и най-скъпият трансфер закупен, така че ако дойде, ние сме вече по-спокойни, че когато и да излезе, имаме Чунчуков, имаме Алекс Колев и да не забравяме, как да му кажа, Войчо ли, дядо Ваня, не знам, без значение, професора, да, и аз така си му казвам, най-полезният играч на нашия отбор. В атака. Добър отбор. Литекс са един добър отбор, балансиран отбор, добри играчи. Сигурно си имат и те техните проблеми, не имат точките, които е. Аз лично имах възможност да наблюдавам матчем с Локомотив София на живо. Матчем с Бероя го гледах 3 пъти на запис. Имаме представа кои са им силните, кои са им слабите страни. Имаме някакви идеи как да проведеме матча. Дай Боже, те идеи да излезат така, пак бих могъл да кажа, да излезат позитивни и положителни. За матча с Черно море, това, което имахме като някаква така тактическа идея и замисъл, определено в по-голямата си част успях. Ние знаехме, че Мишо Венков 60-та минута поради здравословните си проблеми ще изпита трудности. Знаехме, че там играе един централен защитник, младо момче Слави Сталев. Също има някакви трудности. Ако забелязахте на матча с Черно море, започнахме с повече действия в лявата зона на атаката си. Второто по време преместихме изцяло в десната наша зона и тяхна лява зона. Видяхте, че там направихме сигурно 20 проби през втората част. Така че това, което сме го имали като замисъл, благодарение на стриктно спазените неща от момчетата се осъществи. Не всеки път това, което го мислиш, се случва, защото сигурен съм, че от другата страна има хора, които па не мислят нас. Така че идеята е една, осъществяването ще видим на матча. Добър отбор, който и при всяко положение има амбиции. Този отбор миналата година беше на второ место. Той само се е подсилил. В този отбор, освен Славчев, който излезе и сега Бодуров, но там не забравяме, че в тези позиции дойдоха Менди и Косок от двамата, може би най-добри играчи на ЦСКА. Така че този отбор, при всяко положение, точките, които има само 3 до момента, не го задоволяват. Амбициите са му по-големи, но нашите не са по-малки. Нашето желание е, може амбициите ни в класирането не са чак като техните, но желанието ни мисля, че е доста по-голямо от тяхното. Се надявам да го покажем на терена. Друго има ли, колеги? Благодаря. Приятна работа.